Миналата година в Женева ви показахме един концептуален автомобил на Текарт. Той беше наречен кратко и лаконично УАМ. Белият автомобил, построен на база на Porsche Panamera, беше опит да се разбере какво ще поискат клиентите на марката. Ето че една година по-късно пред вас имате Grand GT. Той е черен, за разлика от белия УАМ. Има леко променена предна броня, пак по желание на клиентите. Има леко променен преден капак и мъничка промяна в предварителната информация относно мощността на двигателя. Появили са се странични отвори за въздух, а отзад има регулиран спойлер, нов дифузор и 4 накрайника на оспуха. Гумите с размери 265 на 30 отпред и 305 на 25 отзад са монтирани върху 22 цолови джанти, между спиците на които отчетливо се виждат ярко-червените супорти и огромните керамични спирачни дискове. Grand GT има впечатляващ салон, тапециран с фина кожа и алкантара с видими шевове. Воланът е нов, трилъчев, а на централната конзола има 10,2-инчов монитор с вграден DVD-плеер. Литровият V8 има монтирана нова управляваща електроника Tektronic, която след натискане на бутон Sport увеличава максималната мощност от 500 на 580 конски сили, а максималния въртящ момент от 700 на 830 Нм. Програма 2010 за тунинг на модела 911 Turbo на Porsche е наречена GT Street R и включва преден и заден спойлер, изработени от карбон. От същия материал са изработени и телата на огледалата за обратно виждане. В отворите за въздух в предната броня вече има вградени дневни LED светлини, които автоматично загасват при включване на мигачите. Матово-сивите джанти с размери 19 и 20 цола са 5 спицови. Специалистите от Tekart са пипнали малко и 3,8 литровия двигател, който с помощта на два турбокомпресора вече осигурява мощност от 651 конски сили. Монтирана е и 6-степенна скорост на кутия с спортен съединител. Затова и Porsche GT Street R вече се ускорява от 0 до 100 за 3,5 секунди и достига максимална скорост на движение 345 км в час. Новият Magnum, създаден от специалистите на Tekart на база на Porsche Cayenne Turbo, също направи своята премиера в Женева. Автомобилът има нов аеродинамичен пакет, включващ нови предна и задна брони, нов капак с допълнителни отвори за охлаждане, спойлери, разширени арки на калниците и огромни джанти. И тук е монтирана допълнителна електроника Tektronic, увеличаваща максималната мощност на 4,8 литровия V8 до 560 конски сили. Максималният въртящ момент е 780 Нм. Затова и ускоряването от 0 до 100 вече става за 4,4 секунди, а за достигане на 200 км в час със старт от място на Magnum са нужни само 15,8 секунди. Максималната скорост на движение е 278 км в час.
И тук салонът е изработен от фина кожа и алкантара, а списъка с предлаганите опции сякаш няма край.